защото аз не по дяволите обичам тебе, умира ми се. Хабиби, псуваш ли ме, влачиш ли се, пиян през нощта, защото аз да, за лудница съм, на дъното съм, за никъде съм. На човек без тебе не приличам, в едно и също се обличам, но за кого да съм красив? Но човек ли съм изобщо?